Здравейте, намираме се сега пред Александрова клиника по алергология. Вчера при разговора ни с доктор Пантева установихме, че трябва да си направя преглед и изследвания за това дали съм алергична. След консултация с анестезиолог и разговор с анестезиолога с доктор Пантева, днес сме тук и вече, както виждате, са ми направили тестуването и даже мисля, че вече получавам алергия от едната от упойките. След 20 минути ще излязат резултатите и алергологът ще може да каже своето мнение дали ще умираме или не. Шегувам се. Това е за сега от мен. Ще се видим след 20 минути. Здравейте! Току-що излизам от кабинета на доктор Веселин Матеев, алерголог към Александровска. Оказа се, че имам реакция към диазепам и лидол и ще трябва да ми се назначат 14 мг метилпреднизол венозно струйно час преди да тръгна да раждам, тъй като няма начин да минем без упойка. Всичко друго е наред. Пак се оказвам някакъв странен случай, тъй като реагирам химично, а би трябвало да реагирам по друг начин. Прегледа не е кой знае какво, като общо взето е писане на документация. Не се поема от здравната каса, около 50-60 лева излизат тези изследвания. Така че вече сме готови, отиваме и да раждаме. До скоро от мен. Чао!